Добре, хора, това ще бъде нов survival и ще обясня защо. Правя нов survival, защото когато ще да правя втори епизод, влязах в survival и видях честовете празни, инвентара празен и си казах, че това просто няма смисъл да го продължавам, защото така ще ми изчезват работите. По-добре не. И тъй като сме тук сега, ще правим нов свет. Така. Този път ще бъде евентуално... Не, ще бъде пак. Този път ще бъде YouTube. Значи е за YouTube. Така. Game Mode Survival. Ще има пак бонус чест. Всичко друго ще остава така, както беше миналия път. И създаване на нов свят. Си да не го знам. И да. Така. Между другото, вече съм с скин. Ето го. И добре. Сега малко бъгва. Как са се генерирали кончета. Добре. Така. И неща. Кирка. Охо, ябълки доста при това. Брадва. Две брадви. И добре. Да продължаваме. Ще видим къде ще ходим и какво ще правим. Моторча. Ужас. Така. Коне. Ще ми се да ги взема, но... Ей, това обаче ще го направя, защото ще ми бъде явно по-дълъг епизода. Вече ще мога да спя. На миналите такова нямаше как да спя. В миналия survival нямаше как да спя, защото нямаше никъде. Поне аз не намерих вълна или по-точно овце. Иначе храна щях да има много. Поради проста причина растат сидовете. Оттам те стават неуит, имаше картофи, имаше моркови, но тези времена изчезнаха благодарение на Майнкрафта. Да, но изчакам да ми пуснат месо. Много съм заблуден. Все пак това не е 1.8. И да, пак казвам, ще кажа, че реших просто на 1.7.2, защото там имам късмет. Доста. Там се намерих първите диаманти. Всъщност аз играя отскоро Майнкрафт, което не е лъжа. Че да ще истина. Така, брата ми почти се щупи и ще ходим да си наберем, да си вземем дърво. Така, окей. XP съм изпуснал тук. Добре. Така, от ябълките. И сега да се направим един поне крафтинг тейбъл. Така. Оп. Бам. Пръчки. Добре. Така. Вече ги имаме. Може малко да му остава, но имаме все пак втора брадва. 8 вълна имаме. Доволно. Задоволително даже. И да. Едно дърво и се щупи. Добра работа. Така. Малко дърво трябва да съберем, защото аз на какво съм? Всъщност да си го пуснем на видео сетинг, какво ми е fast. Али fancy. Да бъде по-красиво и това. Добре. Така. Ето сега това е друго нещо. Има ли пак от тези дървета? Да, има. Може би мога да... Първият епизод бих искал да се направя просто една къща и там да си живея. Втори епизод може би ще копая. А пък трети може би ще се разходим на около. Ако вече сме бронирани добре и
И ако сме бронирани добре, и още ако... Забравих си мисълта. Карай да. Трябва ни дърво... Кол. Отивам да го взема. И кол ще вземем. Юпи. Добре. Така. Чакай. Текшър пак ли съм? Не съм с текшър пак. Защото не съм си го изтеглил тук, да. Не, защо не съм си изтеглил текшър пака. Добре, нищо. И малко колко не имаме. Ето още. Така. Има една идея. Къщата ми ще бъде в дупка. Къщата ми просто ще бъде в дупка. Ама в дупка. Така голяма при това. Трябва да копаем обаче и настрани. Ето, една лесна къщичка. Дупка. Натам. Насам. Добре. Абе, първо ще се... Сега с крафтинг тейбъла правим така. И правим един меч. Така, меч. Остава меч. И... правим дървото, обработваме го. И за малко стак. Нищо. Правим една врата. Две врати. Не могат да се стакват. Не, аз забравих, че вече вратите не могат да се стакват. Що? Не трябваше да влизам в този Майнкрафт. Това беше много голяма грешка. Да снимам на 1.7.2. Но все пак на кефи точка, така че ще си оставим survival тук. Така, добре. И правим сега. Още една печка. Ще направя аз така. Ще сложа месото да се пече. Така. Добре. Добре, така. Да направим едно легло. Може би този survival повече ми харесва от миналия. Окей. Ето един чест. Извинете. Така. И една лопата ще направим сега. То не е само лопата, трябва да направим и... трябва и брадва. Аз имам дървена. Нека да изчакаме дървената да се щупи тогава. И 5 часа не мога така. И добре, да видим нататъка, още малко да оголемим. Че пък може да намерим и айрон, което няма да е зле. 6 ябълки. Юпи, стекче. Може би първо трябва да си идем ябълките, защото повече ще ми помогнат. Повече... Не, ябълките няма да ги идем. Ако намеря в следващите епизоди злато, може да се направя златни ябълки. Така. Чакай, искам само да видя нещо. Въобще имам ли го този текчър пак? Имам го! Тогава. И пак. Добре. Сега малко ще бъгне. Май. Какво? Какво? Много странно е станало леглото. Но защо не? Това е мега зле. Явно, да, то е просто за 1.8 това текстчър пак. Много съм умен, просто.
Още кол. Не отказвам. Добре. Защо пък не? Нова къщичка, да? Да не. Това пък беше мега големия трол. Как ще ми дадеш само едно кол? Ама кол обикновено е по много пъти на едно място. И вижте как се е бъгнало. Това трябва да е тук. Не това. Добре. Много странно. Но Майнкрафт така е решил да си избъсика. Айде още много. Копаме си и няма да намерим айрон. То май ние не сме на... То айрон навсякъде може да се намери. Почти. Аз съм го намирал и на повърхността, така че... И това не е възможно. Поне няколко айрон. Добре. Никъде айрон. Няма да откажа това. Колко? Добре. Мен ме кефи скина ми. Готин е. Според мен само може би. И единият торч може би ще го сложа ето тук. Защото ще бъде много тъмно. Останалия кол също ще го направя на торчове. И ще сложа малко тук. Окей, 24 торча. Пак е нещо. И така. Да има малко светлинка. И добре. Остане един кол. Ще го сложим тук, ако нещо ще печем. Но то няма какво още да печем, така че... Става вечер. Да легнем да поспим. Колко минута става клипа първо? 12. Добре. Добре. Лягаме да спим. И... Окей, хора. Това беше от мен. Ще се видим следващия път. И до скоро. Ай, чао. Бай, бай. Следващия път.